Здравейте, бъркулаци и бъркулака, тук и днес ще направя склад ревю или по-точно ревю на отбора, който имам в PES 2015 или по-точно в MyClub, който е нещо като Ultimate Team в FIFA-та, ако знаете нали повече FIFA. Ще направя ревю на отбора, с който направих го доста як с 95-94 Team Spirit, който много ти трябва в MyClub, ако разбира, това е нещо като chemistry в FIFA, защото може би повечето от вас гледат FIFA и глупости, но гледате все пак и мен. Ако можем да ударим 50 харесвания, ще направя една последна поредица на PES 2015-та, последна поредица, т.е. докато не излезе 2016-та. Ако минем 50 харесвания, надявам се да успеем, се опитам да се постарая с този клип и нека започваме. Галардо, който е аржентински менеджер и ми трябва да получи аржентински играчи, затова имаме малко аржентински играчи, но не толкова, повече са германски и английски. Но все пак, ето ни го менеджера, 75 overall rating, някакво нали, менеджер скилс 840, което много ми трябва. Но все пак, да, това е менеджера, някакъв нали, менеджер. И нека започнем с вратаря, който е не кой да е вратар, Мануел Нойер на вратата, дами и господа. Вижте, Мануел, о мъга, този вратар, не знам как ми се падна, но ми се падна от пакет и съм супер доволен. Тук няма такова, няма шоп, така че не мога да си купувате. Има обаче са за нали, 10 мача и е глупаво и много готин, просто много як вратар, много ме е спасял, германски. О мъга, окей, нека започва с защитата. Бум! Ето е защитата, дами и господа. Вече имаме 44 Team Spirit, вижте, Strength имаме 629. Майко мила, тая защита. Ето я, Тиаго Силва е първия. Просто, ако имах Пике или някой Келини, пред всеки бих заменил Тиаго Силва. Много добър, бърз, бразилски защитник. Много, много добър направен в FIFA-та. В PES-а. Направо един от любимите ми защитници да изпълня в PES-а, просто бърз, много, много може да се протяга краката, много добър защитник. Имам Барзагли, имам Джон Тери, имам много добри за други защитници, които са 80 плюс оверол, 83 плюс, но имам Джи Лоджас, който 72 оверол, физикал му е 74, но просто е много, много добър, супер, просто... Много добър за MyClub, един от най-добрите, с които съм се срещал просто и ми дава супер много Team Spirit, най-главното е за това го използвам. Иначе бих използвал Барзагли, разбира се, но просто и той като Тиаго Силва много може да протяга краката, много добър с шпагати, особено с шпагатите, леле, мале, какви яки шпагати може да направите с този играч, защото е висок чек, много добър защитник, просто много, много ми допада. Следващия, разбира се, не можем без нашия капитан, изпълнен като капитан, Дани Алвеш, който е бразилски бек, който някой път го пускам и ето тук да играе, но не го предпочитам там, защото имам други играчи да играят там. Но го играе в бека, който много добър защитник, просто прекрасен, спид 88, както виждате, много бързичък и прекрасен, просто прекрасна техника и всичко. Просто не можем да... нали, да завършим тази защита без този играч. Девид Алаба, 88 оверол, почти навсякъде в игрището може да играе. Нападател, усредата, защитник, навсякъде. Девид Алаба, нали, просто не можем без тази китка, която имаме Алаба, който е просто... Ако мога да ви кажа, ето този играч е най-добрия в PES 2015 като бек. Като ляв бек, най-добрия, казвам ви най-добрия, просто с друг по-добър не съм се срещал. Джорди Алба може да кажете някой, не, Давид Алба просто е омага, толкова за защитник ми е вкарвал толкова много голове, правил толкова много асистенции, че просто не мога да говоря за него, защото е прекрасен. Нека да минем към халвата линия, където е, да, центъра, нека да видим. И така, дами и господа, ето я защитата. Знам, оверола не е всичко, MyClub не е оверола всичко, защото просто не е оверола всичко, вижте 76-76, но просто статовете са супер готини.
Първият, с който ще започнем, е Адам Джонсън, английски халф, мога да кажа крило, който е доста добре се справя. Изпълнен го най-вече заради Team Spirit, защото ми дава много Team Spirit и е много добър просто като човек, който да подава топката, нали, има много техника, както вижте, 73 техника. Много добре подава топката към моите нападатели, след малко ще ги видим и тях. Имам Кранжар, имам Уилиан, но просто Адам Джонсън справи работата прекрасно, така че те предпочитам да са резерви, отколкото да. Пак ми дават същия Team Spirit, но просто предпочитам Адам Джонсън, все пак е бивш играч на Сити. Да, така, следващото крило е самия Ел Мохамед, и може би сте го виждали от един клип, карах с него един гол. За крило е прекрасно крило, бързичък, техничен долу-горе, има физика, нормална физика, може да ги избутва, нали, като цяло, има добри пасове, десен крак, нали, много добре, тук ляв, тук десен, нали, крилата са си крила. Имам други крила, но предпочитам него, защото ми дава много Team Spirit и е от Египет, какво по-добре. Но не можем без хитката на нашата халфова линия. Хавиер Машерано, дами и господа. Леле май, той може да играе като защитник, като всичко. Много използвам като... Знам, че не е много добре като стопер да го използвам. Но е много бърз. Много такъв малък и аржентинец. Просто нали, какъвто менеджера ми иска, аржентинец. Много стабилен. Иди от най-добрите, които съм използвал. Не е голям, не е някой като Шаби Алонзо или нещо такова, но е много ефикасен. Нека да преминем към нападението, дами и господа. И да. И леле майко, ето я и атаката ни. О, майко, вижте, статовете са 80+, даже почти 90 има този, който е Марио Гьоце. Един майко, една легенда просто в този отбор. Легенда, като казвам, наистина легенда, защото отбелязва супер много голове. И вижте, целият ми отбор е напълнен без резервите и имаме 94 Team Spirit. Мога да го направя 95, ако използвам Дариан Бент, отколкото Хавиер Ернанес. Имам Дариан Бент, имам един бърза, който е 90-90 Explosive и 90+ Speed, 93 Speed май. Много бърз, падна ми се от пакет, може да го видите сега. Нека да имаме, бум, отваряме и да имаме какво ще ни се пане, ако ни се пане златна, че сме големи късметли и силвър много ясно. Окей, нека да имаме кой ни се падна. Олиеч, 70 рейтед, Олиеч, да бързак е, много ясно, 90 спид за силвър пле, мале този пич, да не се струва за този пич, 90 спид, 72 физикал. Да, просто уникален играч, хора, и... Но все пак го изпълвам като резерва, когато Ернан се измоли или Ройс. Пускам го и бяга като машина, бяга като изтребител, направо Соник. Но все пак изпълвам този мексиканец, който е Ернанес, много, много ефикасен според мен. Има бързина, има техника. Добри шутове в близкия ъгъл, това много ми харесва. Гьоцето, много асистенции, много голове, той е просто легенда, както казах. Марко Ройс, за него да ни говоря, той има най-много голове в този отбор в момента, майко бълни, най-много голове с 50 и колко гола, Гьоцето е с 50 само, някъде, но Гьоцето и Ройс просто са легенди, но Ройс просто може да играе навсякъде, може да играе просто почти навсякъде, така че в нападение искам да кажа, много добър германски национал, просто един от любимите ми. Хора, кажете ми как се справих с това ревю, защото за първи път правя ревю на играчи, нали, на отбор, който имам. Надявам се да цъкнете този палец нагоре, да очаквате новата поредица, която ви очаква, ако, нали, ако успеем да съберем харесвате, ако, нали, наистина искате. Защото мисля да направя нещо като... Сега съм в пета дивизия, мисля да направя нещо като пътят към дивизия първа или нещо такова, да е нещо епично. Нали, Road to Division 1 или нещо такова. Беше е готино и сега искам само да ви покажа резервите, които имам, защото сега в момента отбора си е доста готин. Виждате, Team Strength е много малък, но когато сложа резервите и всичко, Team Strength става супер много. И мога да направя Team Spirit 95, но просто Ернанес си е по-добър, нали, от Бент. Бент е висок, добър, изпълвам като резерва, пак става, когато Ернанес е изморен, но
не за сега Ернанес да стои там. Така хора, ето ми ги резервите, вижте колко много тим стрим стана, почти 1500, което е доста добре, но имам 754 total cost, което ако го надвишим не мога да изпълня тим спирита, което ми трябва, но менеджера ни е прекален добър, че ми дал спер много total cost, така че с това нямаме проблем. Нека да ви покажа и резервите, които не са много особени, но да, ето ги, Джон Тери имаме първия защитник. Ето го този, който ви казвам, 90, вижте, 90 спид, обикновено спида му е 93, експлозива му е 91. Много бърз, падна ми се в пакет, леле мале, много добър играч. Олиеч, леле мале, просто шута му е добър, всичко му е физиката. Много добър играч с NC rated, силвър играч от Кения, направо прекрасен. След това имаме Уилиан, който отново е добър като нападател, като криво го изпълня най-вече. Имаме Лика, който го заменим с Сел Мохамеди, който пак ми дава доста Team Spirit, същия Team Spirit. Даже едничко повече мисля, че. После имаме Санчес, който го заменим с Маширано. Той е много добър, вие го знаете, ако сте гледали Шампионската лига финал. Ако сте фен на моите клипове на PES, може би ги знаете някой. Клаудио Питбул, много добър. Ето Кранжар, прекрасен играч, той е 81 rated. Дариан Бент, който ми, ето вижте сега, ако махне, ето вижте, Дариан Бент, ако го пусна, ми се дигат Team Spirit 95. Така, за да не кажете как те ще са 95, когато сложиш 75 рейтед. Еми просто, защото колкото повече играете с играчите, толкова повече Team Spirit ви дава. Сега, например, ако изиграя с Хаве Ернанес 10 мача и той ще ми дава сигурно 96 Team Spirit, така че колкото повече мачове, толкова по-добре, нали, за Team Spirit и всичко. Ето го Клейтън, който го заменя с Давид Алба, но обикновено му слам такова фитнес картия на Давид Алба, тъй че не се изморя. Ето го Фани, който го заменя с Алвеш. След това имаме Осама и Барзагли, който е 83 рейтед. Като цяло това е отбора хора. Надявам се да съм успял да го покажа добре, защото за първи път правя ревю, както казах. Цъкнете палец нагоре, ако ви е харесало ревюто или ако искате, разбира се, по рейца нова. Ако не, просто може да оставите на спокойствие палците, защото цъкайте надолу, моля се. Така, не, цъкнете както си искате, но ако цъкнете надолу, моля кажете ми защо сте цъкнали надолу, какво не ви е харесало, за да мога да го правя, нали, следващия път, когато правя нещо такова. Така че да, това беше всичко от мен, аз бях Върклака и до следващия път. Чао хора, peace!